Здравейте, приятели! Ако сте абонирани за канала и не ви излизат клипчетата ми, цъкнете на камбанка, тя да стане черна и тогава вече ще ви излизат и най-новите клипове. Сега най-новия клип е броколи с кашкавал ще правим по една италианска рецепта, за която е много лесна. Има нужда само от броколи, кашкавал и яйца, другото всичко е екстри и галета. В случай аз галета нямам, ще натруша един хляб на трохи, той ще ми замести галетата. Значи имам около 150 грама кашкавал, малко пармеджано накрая за комфорт ще използвам, 2 яйца, олио и ме последвайте след малко да видите всичко как много лесно става. Почваме ги. Ето ги броколите, те са розички. Италианците стъблата не правят, но ние не сме италианци, нарязвам ги наситно и стават. Трябва хубаво да ги почистите, да ги махнете от основното стъбло. Ето да станат на розички, не много голями. Сега ще ви покажа. Горе-долу да са един размер, е така. Стъблото го правиме на листата и махаме. Няма да ви трябва. А стъблото си го правя, вижте как на филийки. По-тънички, за да може да се сготвят заедно с розички. Ето ги. Заливаме ги малко да покиснат няколко минути във вода, след което ще ги сварим. Кашкавала нарязваме на малки купчета, за да може по-лесничко да се умеши. Малко ще ви покажа с яйцата. Две яйчица. Разбира се, това е рецепта за една глава броколи. Ако ви са ви две, отвоявате нещата. Кашкавал е около 150 грама, всичко е на вкус. Ако много обичате кашкавал, слагайте повече. Това нещо се разгърква заедно. Хубаво. То после ще се добавиме нещата и чакат. Отзад ги вариме, 10 минути трябва да ги подвариме. Отзад чака това. Сега ще направя и трохите и после ще ви покажа как продължава. Настъргваме 10 грама пармеджано. Ако имате, нали ви казвам, става и с кашкавал, става и с всеко друго сирене, които ги слагаме върху трохите от хляб или галетата, което ви е удобно, което заливате с малко зехтинче и хубаво ги размешвам. Това ще ни е поръската на основата. А сега работим върху основата, виждам, че е завряла, 10 минути минаха, сега ги махаме. Ето ги, сварени, готови са. За 13 минути ми отне. Слагаме черен пипер на вкус. Сол също на вкус. Те по принцип носят сол, може да сложите повече. И това нещо, заедно с яйцата и кашкавала, трябва да ги умешаме добре. Много е топло, момент да си вземем. По принцип, ако изтинат малко, може и с ръчичка да ги умешате. Много хубаво да поема от всякъде. Следва една тавичка, в която намаслявате с малко мазнина. Може зехтин, в случая аз го правя с солю, хубаво, от всякъде.
основната смес, която е много добре разпределена в хлеба. След което имам малко настъргано пармеджано, което трябва така да го разпределите не на едно место по възможност, да го разпределите върху тях. Трохите с пармеджано и зехтин също ги разпределяте. Да поема навсякъде може. И това нещо го слагате да се запече във фурната до златистен. Ето ги вече е във фурната. Включваме я на 200 градуса. До готовност ще ги проверяваме. Готови сме. Много са топли. Ето така изглежда. Нагоре релтан няколко минути просто се запичат. Сега трябва да ги сервираме по някакъв начин в чинийка. С една лъжица. Може да се разрежат като пица. И просто подхващате отдолу. Ето вижте как добре съм ги намаслил отдолу, нищо не залепва. Так. Сипвате си вино или узо или ракия и просто опитвате. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте камбанката. До нови срещи, бъдете здрави!